Отлично опазени земеделски култури от плевели, болести и неприятели видяха земеделски производители, които посетиха открит полски ден край село Замфир, организиран от БАСФ България. Над 180 гости разгледаха опитни полета, заложени от фирма Теди с управител Тодорка Кръстева. На първо място беше демонстрирана интензивна технология за производство на пшеница, която стартира с опазване на културата от плевели и болести. А именно използване на Дерби Супер като противошироколистен хербицид в фаза на пшеницата малко след братене, говорим около втори стъблен възел, в комбинация с най-силния към момента продукт на българския пазар, на БАСФ Танго Супер. Впоследствие, в фаза изкласяване, приложихме Алегро, един фунгицид от серията Акцеланс на БАСФ. Идеята на това третиране беше запазване на флаговия лист и класа, от една страна, а от друга страна подобряване на самото физиологично състояние на пшеницата, не задържане на зеления цвят и активната фотосинтеза, всъщност храненето на самата пшеница и възможност за максимално оползотворяване на потенциала за добив, който има това поле. Илия Славов посочи, че от полетата с пшеница се очакват добиви от около 600 кг от декар. При царевицата беше видян ефекта от приложението на технологията Рекорд, която с едно третиране контролира всички плевели в тази култура. Втората технология включва използването на стелар, посочи Илия Славов. След втори лист може да се прилага и ви дава контрол срещу всички едногодишни широколистни и едногодишни житни плевели. Стелар е по-скоро технология на полета, които са чисти от коренищен балур, тъй като както при други продукти на тази база в този сегмент, коренищният балур след около 20 дни се възстановява и е необходимо използването на чист балурицид. При слънчогледа си остава хитова Clearfield технологията, която придоби широка популярност у нас. Района е изключително силно заплевелен с балур, с синап, бутряк, коноп също има. Всъщност към момента няма и други решения по отношение на справянето с този плевел. Илия Славов посочи, че конвенционалната технология за опазване на слънчогледа от плевели включва пръскане след сеитба преди поникване с томп нов, впоследствие и използване на Стратус Ултра. Сериозен акцент в презентацията си Илия Славов отдели на най-перспективната култура в българското земеделие – рапицата и нейното опазване от плевели, болести и неприятели. Каква е гамата от използваните продукти? Приложение на ботизан след сеитба преди поникване. Продукта показа своите изключителни качества, като самите колеги се убедиха в чистотата на полето от плевелите, които се срещат. А именно лайката, мака, лепка също присъстваше там, основните широколистни плевели плюс някои житни едногодишни плевели. Впоследствие, срещу самосевките от пшеница, които се появиха в полето, тъй като предшественик за тази рапица беше пшеница, използвахме Стратус Ултра, стандартно, дозата от 100 мл на декар, която се справи перфектно с самосевките от пшеницата. Не пропуснахме и използвахме Карамба като растежен регулатор и фунгицид по отношение на фомата. Фокуса в този случай беше да засилиме образуването на адвентивна коренова система, да успеем да подготвим рапицата по възможно най-добрия начин за нейното презимуване, така че когато стартира на пролет, тя да е в максимално добро състояние. Като инсектицидно третиране срещу рапичната бълха, основният неприятел, който е тук в района, осата много рядко се среща, използвана е Въстак при доза 10 мл на декар. На пролет получихме един много добре гарниран посев, чист от плевели, изравнен, въпреки голямото преценение на собственици на полето, картинката на пролет беше съвсем различна. В следващия момент, при старта на рапицата март месец за вегетативен растеж на пролет, използвахме отново Карамба в доза 100 мл на декар, осигурихме възпрепятстване на стрелкуването на самите растения, така че да можем да получим растения с достатъчно разклонение и един изравнен посев. В този момент срещу началното нападение на цветояда, заедно с карамбата, отново приложихме Въстак нов, доза 10 мл на декар, така че с едно третиране осигурихме растежен регулатор, фунгицид срещу евентуалното развитие на фома на пролет и инсектицид срещу най-сериозния неприятел по рапицата на пролет, а именно рапишният цветояд. Впоследствие, в пълен цъфтеж на рапицата, посева наистина имаше потенциал, използвахме Пиктур. Това е последната иновация, която навлиза в рапицата
в този момент в България, а именно един фунгицид, осигуряваш изключителна защита срещу склеротинията, най-важната болест по рапицата, а от друга страна даваш възможност на растението да имат подобрена физиология, по-пълноценно хранене и естествено на стресови фактори, както примерно в случая тук ви казах, един месец няма дъжд, 13 литра дъжд за един месец. Това, което направи впечатление на всички дошли и посетили демонстрационното поле с рапица е, че тази рапица в момента има потенциал за 400 кг добив. Така че всички вложения, които са направени до момента, се заслужават.